Jackie, tú que tú que. Jackie, покажи как думаешь с свистишкой, мама. Думаешь с свистишкой, Джаки? Это раз открыли. Джаки! Джаки! Где Джаки? Пикабу! Скажи, где на два? Дух на свистишку. Я покажи на колко станеш голям, баби. Колко голям ще стане, Джаки? На една годинка покажи. На една годинка. Ето си да вече се загласна. Е, слушай, че това кука тук. Джеки, какво? Е, аз такъв, този ден же. Защото аз ходя в Дисни, се към чок на мъжа номера. Мини, мини, бор. Я пак.